Така, да преминем и към програмата спорт, за която последните 4 години така са изразходвани около 6 милиона и 300 хиляди лева. Така доста впечатляващо звучи. А само 2019-та 2 милиона и 100 хиляди. 670 събития съм се облязал. Възможно ли? На мен е много малко, ми се струва. Ако трябва да бъда честен, на мен ми се виждат много малко. Като събития са горе-долу добре. Мисля, че имаме... Хубаво е да имаме база за сравнение с други градове. Мисля, че сме от като дейности имаме най-много във Варна. Като бюджет за спорт, нали, столицата си е столица, там се делят нещата, но там имат и приходи, там няма безплатно даване на бази, там има приходи от бази, така че те могат да гласуват повече бюджет за спорт. Общо взето ще искам още пари. Това е истината, че аз винаги ще искам, тъй като Варна е град с възможности и основните средства, които трябва да отиват, са за инфраструктура. Но за да се популяризира тази инфраструктура, за да се популяризира дейността на клубовете, които правят, за да може един треньор да покаже пред родителите дейността, която прави децата на какво ниво са, няма как да няма тези дейности, които ги правим. Това се прави естествено всичко за гражданите на града ни, масовите спортове, ученически, студентски, всичко това се прави за гражданите. Да споменем по-големите от тях. Бяхме и част от домакинството на световното първенство по волейбол, европейска квалификация по футзал. Тук да спомена, че имаше и тенис ITF и европейско по хандбол за девойка, на които бил Амби. Не искам да се хваля, но пък наживо ги наблюдавам. За което сме благодарни. Благодарни сме, че отразявате голяма част от събитията ни. Вие сте със спортна насоченост, така или иначе телевизия, така че мисля, че нашия спортен календар представлява интерес. Имаме тези големи форуми. Маратона също така беше много, нали, вече традиционен, нали, атлетическия. Правим много масови мероприятия, наистина, и това ни е приоритет. Отпадна Толшипс, но не по ваша вина, така геополитическа обстановка. Ще се върне ли отново във Варна Толшипс до година? До 22-а година няма да сме домакин със сигурност, защото календарът им е направен. Ние сме в контакт така или иначе. В момента обсъждаме вариант Варна да си има Варненски морски фестивал. Но това вече трябва да се, нали, кмета трябва да прецени под каква форма, как да го направим. Ходихме в Рощ, за да се ориентираме, да видим какво правят те, защото техния вече близо 30 години организират морски фестивал и вече са на много така напреднало ниво. Това им е основното събитие в града. За 3-4 дена минават над 2 милиона туристи. Голям формат. Мисля, че Варна има необходимост от един такъв морски фестивал, който да не сме вързани с определена структура, дали Толшипс или други, просто ние да си направим фестивал. Турция проявиха интерес, имаме разговори с тях, могат да дойдат, казаха, че с над 25 лодки могат да се включат големи. Гърците също проявиха интерес. Имаме контакти с всичките мероприятия, които правим. Явно вижда, че се справяме добре и проявяват интерес. Интересна дестинация сме. Все пак сме в Европейски съюз. Съставя новата зона, която се получи долу на Морска гара, отворената, е много красива и хубава и няма как да няма интереси.